Продължавам днес серията Деца предприемачи, в която ви представям едни млади хора, които за пръв път изкарват своите собствени пари. Днес са ми на гости Елица и Иглика. Може ли да се представите една по една? Аз съм Елица на 9 години. Аз съм Иглика на 7 години. Аз разбрах от мама, че вие миналото лято сте организирали гаражна разпродажба и сте изкарали по над 100 лева на дете. Как ви дойде идеята да го направите? Веднъж се разхождахме с мама един следобед и видяхме едни деца, които си продаваха стари запазени играчки пред блока. И решихме някъде една година по-късно, че ние може да си направим такава гаражна разпродажба с играчки, които вече сме ги отраснали, вече не играем с тях. И вече не ви трябват? Да. Защо ви беше необходима тази разпродажба? Мама и тати не ви дават достатъчни пари, искате нещо да си купите по-бързо? Ти защо се включи, Ига? Защото ми изглеждаше интересно и исках да помогна. Добре, а всъщност беше твоя идеята, или? Да, те първо съседите, с които искахме да го направим, те първо не бяха много съгласни. И след това, следващото лято, се пробвах пак да ги попитам и те този път се съгласиха. И почнахме да полека по лека да организираме нещата и да почнем да ги продаваме. А всъщност бяхте 4 деца, 4 приятелки. Да. И евентуално идваше една приятелка на Елица и евентуално Явор, брат ни. И брат ви също продаваше на 3 години. Браво! Той отчасти се включваше, примерно, просто там да седи там. Да продаваме, да то не е малко. скучно. А кое беше най-трудното да се разделите с играчките, да изберете кои играчки ще продадете или да намерите клиенти за тези играчки? Най-сложното беше да намерим клиенти и времето, понеже беше много топло, около 40 градуса и ние да пренесем всичките неща, цял ден да чакаме хора да минат. Да. Имахте ли работно време или то беше цял ден? Цял ден, Цял ден, освен като ходим на обяд. обядваме, да. Mm-hmm. Излизаме сутринта някъде 9-10 часа, връщаме се към 12-11 за обяд и после пак излизаме. И после пак излизате? Да. 6-7 часа, докато се стъмни. Как определихте цените на играчките? Имахте ли ценоразпис? Да, според това каква стойност имат, колко са запазени. Да. Например, имаше гривнички, комбинация с мидички, защото преди това бяхме на море и бяхме забрали много миди, които нямаше какво да ги правим. Супер! Добре, а кои ви бяха най-добрите клиенти? Имахте ли клиенти, които се връщат и си купуват още една играчка? Да, първо една майка се разхождаше с детенцето на около една годинка и купи едно влакче, което беше така доста изпазено и на другия ден се върна бащата да вземе още някоя играчка, която става за детето. А вие колко време правихте тази гаражна разпродажба? Тя не е била един ден? В началото на лятото, докато отидем някъде на почивка, на село. Да. Значи, в началото. седмици е било. Да, една седмица-две. Били сте доста така упорити. Ако измислите нещо друго, друга разпродажба или някакъв друг начин да изкарате пари, има ли нещо, което бихте направили по-добре този път или по-различно? Аз си предложих да рисуваме картини и да ги продаваме, обаче не знам защо не е съгласна. Не, че не съм съгласна, просто картината всеки може, нали, да си я нарисува, не е толкова трудно за намиране. Тоест, търсиш нещо по-специално да продавате. А ти защо не ги продаваш самичка тия картини? Защото искам да бъда заедно с другите. С другите. Добре. Момичета, един последен въпрос имам за вас. Какво научихте за парите от тази гаражна разпродажба?
че не се намират много лесно и трябва да се потрудиш, за да ги намираш. Цяла седмица на 40 пек. градуса. Да, на 40 градуса. Ели, за тебе? И същото. Разбрах, че нали, трябва да отделиш малко време, да се потрудиш, за да може да изкараш тези пари. Не става толкова лесно, просто натискаш копчето на банкомата и той ти дава пари. И парите идват. Да. Много ви благодаря. Надяваме се да вдъхновим и други малки предприемачи да тръгнат по пътя на това да вкусят от собствените си пари.